Здравей, чура, аз съм Алекс. Алекс и днес ще снимаме факти за Марс. А кой си, ма кажи? Познай. И познайте кой снима. Кой си показваш така и първо? Да познават по. Давай. Марс има две луни. Фобос и Деймос. Те са открити през 1877 година. Ко правиш? Не правя нищо, скачам просто. От астронома Асаф Хол, който ги кръщава с гръцките имена. Страх и ужас. Страх е първото име, ужас е второто. На конете, които теглили колесницата на Бога на войната, чието име носи Марс. Марс е наречен на римския бог на войната заради какво много трудна дума, брате? Да, прочита ги, а къде бе? Кърваво-червения си цвят. Мен. Кажи, че ако някой човек му е трудно да покаже, коя тази дума от дума. Къде? Абе, аз вечер прочетих стига. Не спирай видеоклип, дай Не показвам. спирам, бе. Просто хората да кажа каква е думата. Кърваво-червеният си цвят, който се дължи на богатите на желязо, скали и прах. През 1609 година италианският астроном Галилей наблюдавал Марс с примитивен телескоп. Той се счита за баща на наблюдателната астрономия. Марс е четвъртата планета спрямо Слънцето и втората най-малка в Слънчевата система. Диаметърът е 6792 км, което е около 53% от Земя. Не спирай, бе, що ядеш? Не мога ли да? Не можеш? Приближаването на Марс до Земята е точката, която той се намира най-близо до нашата планета, на около 54 милиона километра. Явлението се случва на всеки 2 години. Ай, стя. Значи древни хората е така. Не да просто ям, искам да ям. Що си гладен? И сега вие ще пишете в коментарите, защо не ядеш някаква нормална храна е това? Давай. Парчета от Марс са падали на Земята. Една марсианска година се равнява на 687 земни дни. Това са 2 години. Да. Но един ден на червената планета трае само с 40 минути повече от Земя. Следващата марсианска нова година ще бъде на 23 март 2019 година. Ало, сега сме 2024 година. Марс е планета от земен тип с тънка атмосфера. Снимам. Състояща се предимно от въглероден диоксид, примесен с водни пари. В момента Марс излиза от ледена епоха. Приключва преди около 400 000 години. Движи се кола прави. През зимата температурите на Марс могат да достигат минус 90,5 градуса. Справя се, не добре. А през лятото те достигат до около 21 градуса. Много малко. Много малко? Толкова е моят климатил. През лятото толкова той духа. Не повече. На Марс гравитацията е 62,5% по-малка отколкото на Земята. Ако на Земята сте 45 кг, то на Марс бихте тежали едва 17 кг. Аз съм 30 кг, те... Продължавай. На Марс въздухът се състои предимно от азот, 1,5 кислород и смесица от други газове. За да вдишате същото количество кислород като на Земята,
би трябвало да се поемете дъх 14 500 пъти. Човек, ние там не можем да живеем тогава. Да. Той е близо до... Край на живота. Да. Марс е разделен на две полукълба. Който не е чул, полукълба. Северното има малко кратери. Малки трябва, принципно кари. Но къде да ти има? Е така Няма да се чувам, бай. Чува се много по-добре. Но в геологично отношение е по-активно от океаното с кратери и южно полукълбо. Клегото пак яде. Няма ли някаква по-нормална храна? Човек, искам това. Един ден, подобно на Сатурн, Марс също ще има пръстен. Кога? На Марс се вихрят най-големите... Сега толкова сме ти вече чети с цяла книга. Спря ли го? Не. Ай, продължай. Има още малко. Добре, да. Докъде съм? Извини, че хора, докъде съм? На Марс се вихрят най-големите прашни бури в Слънчевата система. Някога в марсианските океани също е имало вълни, цунами. Там, като най-големи са стигали височина 122 метра. Да къде гледаш, бе? Големи вълни имат. Къде големи вълни, виж си. Кой е навън? Косър пада. Съседи, по-тихо снимаме. Подобно на Земята и Марс има ледени шапки на полюсите. Шапки! Да сложим една, да ни замръзне главата. Да не замръзне? Северната е дебела 3,2 км и покрива площ малко по-голяма от тази на щата Тексас. Планината Олимп е най-високият вулкан в цялата Слънчева система. Планината Олимп е най-високият вулкан. Що планина, вулкан, баран? Ти се прекъсваш вилта. Аз си я яш, усей малко, чети малко. Само ядиш. Чайче за смях. Долината Маринър е близо 5 пъти по-дълбока, 4 пъти по-дълга и 20 пъти по-широка от големия каньон, което я прави най-големият каньон в Слънчевата система. Чакай, той че минаха 8 минути. Макар и има може повече да сме. Бе. През 2014 година марсоходът Curiosity регистрира изпускания на метал, което според учените от НАСА говори за наличието на някогашен живот на планетата. През септември 2016 година учени откриха доказателства за течаща солена вода на Марс през летния период, което може да е знак за наличието на живот. Като някаква мишка си. Само сирене ядеш, давай. През 60-те и 70-те години на 20 век е имал... Мамка му. Изтървах. Изтървах. Успя ли го? Не съм го справил, спокойно. Господи, дали го спре. Е имал 23 мисии до червената планета. Моля малко да спреш. Що? Да ти кажа, че някой ти пише. И кой ще ми пише? Дай! От 2000-та година до сега броят им е едва 10. Голяма работа, че някой ми пише. До 2300 година НАСА възнамерява да създаде независима от Земята колония на Марс. Последно и хайде свършваме. За проекта Mars On, т.е. Марс 1, чиято цел е да създаде човешка колония на Марс след 10 години, ще бъдат избрани едва 1000 от
от 202 хиляди кандидати. Добре, хора, това... Снимай ме, бат. Айде, още и да снимаме. Абе, човек, това видеоклипче завърши, така че поставете лайк, ако искате и ако искате се абонирайте. Айде!